Здравейте, аз съм Мичо Горанов, представлявам християнски център Ветил, град Лом. Намирам се пред дома на Силви, който е претърпял ужасна катастрофа и сега е на легло от 10 месеца вече. От 2 август 2009 година той е претърпял тази катастрофа и от тогава той е все още на легло. Нека да влезем вътре при него. Хайде, заповядайте. Ето това е домът на Силви. Имаме търпение вече да го видим. Ето е неговата майка. Здравейте. Здравейте. Добре дошъл. Благодаря. Здравейте. Силви. Здрасти. Здравейте. Ето го и Силви. Здравейте от мен. Ето ви самият него, той е в такова положение. Колко време си така? 10 месеца. 10 месеца да се случи злополуката. И от тогава съм така неподвижен, не мога да ходя и се надявам на вашата подкрепа и помощ да се възстановявам. Както сами разбираме, той има нужда сега от операция, която трябва да се състои до 13 дена. И наистина времето е много кратко, а се нуждаем от чудо. Трябват ни още 7000 лева. Операцията струва 10 000 лева. А ние имаме, с всички наши усилия, имаме само 3. И се нуждаем от вашата финансова подкрепа. Родителите му имат нужда, те са отчаяни до болка и имат наистина нужда от вашата подкрепа. Благодарим ви предварително за това, че сте взели при сърце това послание и ви молиме за вас, Господ да ви благослови изобилно за вашата щедрост. И аз искам да ви благодаря предварително. И Бог да ви благослови всички и дано на никой не му се случи.